Kamera şu an. Тук изслушихме. Атракция, ти ще получиш също награда. Този двигател от Радо. Времето 2:41:34 за Радослав Петров. 2:41:34 и с номер 30 последен стартов номер Румен. Дами и господа, само да направя едно уточнение. Най-възрастният участник, 60-годишния Румен Кирилов Хаджиев, аплодисменти, дами и господа. Ще помоля, ако... Да го помолим на финала да дойде тук на пулта. Най-възрастният участник Румен Кирилов Хаджиев, 60-годишния Кирил, 2000 кубика Volkswagen Golf. Gel hadi.